Здравейте, мили ученици! Днес подготвяме за вас диктовката по Ангел Кралича Самарското знаме. Ще я чуем три пъти. Така, първи прочет. Аз ли? Аз съм знамето, което донесе свободата на българския народ. Някога аз имах три цвята и треперех, щом полъхнеше вятър. Плъмтяха изписаните върху мен златни слова. Грееше главичката на дръвцето ми. Изтъка ме една девойка с руси коси и сини очи. Извезаха ме пръстите на едно даровито славянско чедо. Сега записвайте текста. Аз ли... Аз съм. Знамето. Което донесе. Свободата на българския народ. Някога аз имах три цвята и треперих. Том полъхнеше вятър. Плъмтяха изписаните
върху мен. Златни слова. Грееше главичката на дръвцето ми. Изтъка ме една девойка с руси коси. И сини очи. Извезаха ме пръстите на едно даровито славянско чедо. А сега ще чуем диктовката за трети път. Моля, проверявайте за грешки. Аз ли? Аз съм знамето, което донесе свободата на българския народ. Някога аз имах три цвята
и треперех, щом полъхнеше вятър. Плъмтяха изписаните върху мен златни слова. Грееше главичката на дръвцето ми. Искака ме една девойка с руси коси и сини очи. Извезаха ме пръстите на едно даровито славянско чедо. Това беше диктовката Самарското знаме по Ангел Караличев. Желаем ви успех в подготовката. До нови срещи, мили приятели!